Браво! Айде, Кюп! Браво! Дай, дай! Оп! Браво! Давай! Браво! Браво! Дай, Гери! Браво! Пускай! Браво! Браво! Браво, браво, браво! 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 Браво, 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 браво! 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 Я гледам участ. Браво! Ау! Дай, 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 дай! Браво! Добре, айде. Браво! Да не забравяй. Браво! Живи и здрави. Давай, браво! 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 Дайте ръка, бе, Младенски. Дай, пускай, пускай, дръж! Дръж, Дай му газ, дай му газ! Пускай, пускай, момчето! Пускай, браво, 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 давай, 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 давай! Браво, браво, дръж! Браво, браво! Браво, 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 браво! Давай! Дръж, браво! Давай! Браво! Давай! Давай! Браво, браво, давай! Браво! Давай! Давай, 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 давай! Давай! Давай, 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 давай! По-добре ме наспил. Давай, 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 давай! Много добра линия. Браво! Давай, давай, давай! Мога го на цели. Абе, къде? Как дай толкова лезе? Браво! Пак и толкова къде мина. Чисто, чисто. Майки, гледай това. Давай, давай, давай! Горе-долу аз и така си изглежда. И ми направи трудно. Защо? Може би да ти кажа на... Ти обаче свали. 4-3. Айде! Оу! Браво, дай, браво, бе! Дай! Пускай, пускай! Давай, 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 давай! Браво, давай, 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 давай! Браво, браво! Дай, спешавай, давай, давай! дръж! До кога тъква? Стоп! Браво, браво! Браво, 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 браво! Аз съм извоен. Браво! Давай! Давай, давай, браво, браво! Дай, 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 дай! Браво, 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 браво! Давай, давай, давай! Пускай! Браво! Дай, бабе!
Айде! Едно русо. Давай! Давай, да. Айде, Дай! Пети! Браво, Пепи! Давай! 18! Давай! Браво, браво! Давай, давай, давай! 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 Браво, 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 браво! Българин ли, бе? Айде, да минай! А, не. Кой бе? Давай! Дай, дай, давай, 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 браво! Давай, върти! Давай, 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 давай! Давай, давай, браво, браво, давай! Давай! Давай, давай, давай! Браво, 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 момче! Оу! Давай! Давай, давай, браво! Давай! Браво! Давай! Давай, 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 Марто! Айде, давай, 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 пускай! Браво, тук, давай, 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 газ! Браво! Давай, давай! Давай, давай, давай! Ето най-бързия. Не. Он е сигурно е падал. Ай, дай, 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 дай! Дай! Много мазно, наш ли? Дай! Айде, Емо! Дръж, дръж! От Румъния ли? А къде е камерата? Чисто. Давай, давай! О, то ще да го лапи. О, видяли как е задържа. Дай, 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 дай! Давай, дай! Браво, бе! Йо! Ще върнат. Матай, той звук е смаща като го сме. Верно. Добре те приближават. Чакай, какво става? Манито. Оу. Какво беше това коло, бе? Зеро, не зеро от гам. Оу, фръчат нещо. Кони. Чупи корена. Айде! Оу! 400. Ау! Go, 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 go! Дай, момче! Дай му! Go, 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 go! Браво!
Go, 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 go! Go! Dai! Bate o abo. Bravo! Dai! Go, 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 go! Dawaj, brato! Dawaj, brato! Dajcie na chwilę, muszę się raz ty! Dawaj! No prestrevata vecchio, scusa. Go, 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 go! Oh! Yeah! It's fire! To co zgadzacie średniony. Oh! Yeah! Ето този беше. Виж, дърците какво правят. Go, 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 go! Дай го! Дай! Много добре. Yeah! Але! Остав ти как? Дай! Дай! Капитана лекач. Аз работя. Yeah, yeah! Иначе от малко не съм виждал дал. Айде, спасе! Дай, спасай! Айде, кумачата, чака долу! Дай му спасе! Браво! Дай! Върти, е! Айде, Go, go! Бобка! Не, Бобка! Малко бързо. Бобка! Айде, Бобка! Дай, Бобка! Дай, Бобка! Давай! Дай! Yeah! Да, горе раза тира в каса, защото Дай! Пак гледи чакко. Дай! Пак гледи чакко. Дай! Woo! Oh! А? вътре. Ау? Здрасти. Айде, браво! Go!
Ajde! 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 Oho, dobre. Bravo! Vidiš. Majko, Gafanzo, paš potom. Ko? Bravo! Daš to na dujniku, ajde, znaš. Može. Yes! Ostatko, ej! Je! E, baš do brata. Je! O! Je! Weekend mafia. Prenda Karkov, prenda. Marki Doruči! Bravo Doruči! Yes, Doruči! Давай, давай! Skapa! A to je malo, bre. Ne be, unuče. Da? Bravo. Mislim, ti li prilično? Go, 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 go! Je, već Viten, ovo ta je padala. Dupent stil, kao Viten je mafija! Давай, Дени! Давай! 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 Браво! Браво! Давай, давай! Bravo, bravo. Gutre, Mr. Vaja. Покараме го десятка. То това е, няма значение косата. Охо! Браво, браво! Е! Уху! Е! Е! Zero това. Дай, дай! Добре, значи ще караш джамбо. Е! Оп! Уу! Чакай, аз започвам да снимам. Е! Браво! Е! Уау! Е! Мисля, тук е към средата с Николай. Давай, Никола! Давай! Давай! Давай, Никола! Давай, браво! Много добре! Дай, момче! Айде! Драга, върви ли, Драга? Айде, пеналастика, вкарай! Давай! Давай, браво! Кой беше това, бе? Ето го, Дамяне! Ей! Айде! Ау! Давай, Аспарух! Давай! Браво!
Dawaj, dawaj, dawaj! Ego Moden! Bitem! Ej, to moje kulo. Eko? Da. Giornale era un Ele deixa o belo. Oh! Bravo, bej! Woo! Sami, dawaj, Sami! Yeah! Da, za... Mogu draska. Da. Oh! Odkačen, Maja. Ale to ti. Mašina! A вторая как толерантка. Woo! Au! Au! Кому я? Oho! Niska da hvala na Olimpijadu, znači raskoje tu što revu spada na Giju. Oho! Aj! Zvanje u Euro. Au! Basi, može to mi. Au! Brak, puštvo je. Matej, tamo je! Oh! Me pasi udja! Pred nas. Oh! Давай! Ajde! Dajmo! Dawaj! Daj! Dawaj! Dawaj! Ajde svi! Daj! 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 Давай! Daj! Bravo, bravo, bravo! Давай! Ajde, давай! Daj! Ajde, Roberto! Daj, vaj! Daj, vaj! Bravo! Znaš što kao... Woo!
чуеш, съм те чул, ще да мая да се слава хуито. Дай! Айде, Велине! Айде, Вало! Брато му! Браво, дай, колко му, дай, Иване! Давай! Бах, който издига на Пикормилова. Да. Айде, Фил! Хубав инсайт, ама го заби. Доста скоро. Айде! Айде! Yes, bro! Айде! Дай! Много бързо излезе.